Така, Веско, ти си. Здравейте, включваме се от... Кой връх беше? Яровския купен. Яровския купен, 2173 метра. метра. Може да видите рязката промяна, която ще настъпи всеки Говори момент. по-високо, защото вятър. Може да видите рязката промяна, която ще настъпи всеки момент. Ето валежните завеси. Ето ги валежните завеси. Тук вече прехвърча слаб сняг в горна граница. Не, това сняг средна граница. Засилва го постепенно, след малко ще ни удари мощен валеж. Приключението е на макс. Също идеално. Ето го черния връх. Аз се показва вече. Той е показва. Колко е температурата? Точно 0,7 градуса. Как съм го изчислил, не ме питайте. Чай да зумнаме малко рила. Рила се вижда чудесно, но вече на запад нищо не се вижда. Най-вероятно София в момента вали, часа е 3 и... Момент. 3:28. Имаме още около 20 минути на приключение, за съжаление. Високите върхове на рила вече са в мъгла. Може да видите някои не са все още. Покажи снежинките. Чакай. Видите ли? Чай, че ни е рил сега. Съм е зумнал много яко. Ето Мусала е в облачния слой. Оп. И нататък все още се вижда края на облачната система. Към Пловдив. Вече може да хванеш как почва да фаща и... Да. Идва валежа. Идва всеки момент. Може би на 20 км е умерения валеж. Да, ние на каква височина сме тук? 2200, разбира се. Високо. Много високо. Ето. Завесата ни приближава вече. Всеки момент ще ни обгърне. Още около 3-4 минути. Всичко е по план. Пристигнахме. Ако щете, вярвайте, точно когато стъпихме на върха, на удари първата снежинка. Да видим само как се прибереме, като ни обгърне завесата. Ще бъде голямо приключение. Ако не... то па вие няма как да гледате клипа преди ние да го качим, така че... Молете се да се върнем. Айде, Веско, кажи едно с Богом за последно.